И здравейте на всички, аз съм Хелиус Бак и днес снимаме с един приятел, играем на Майнкрафт. И тук сега джъмпим, който джъмпа е много лесен. Мислиш ли? Паднах! Не! Ще умра. Чакай, ще тъпвам до теб. Окей. Знам бе, аз да не съм нуп. Аре, ще си пускал пъти музики. Да я знам. Много сме близо до това, дето се ходи. Аз се отивам обратно на острова. Не с мен. Изчакай. Трябва да гласуваш за сървъра. Да. Аз отивам пак на ония остров. Сега изчакай само. Аз паднах пак от света. Да. Как да не снимам? Защото нямам кит. Ау! Благодаря за буста. Аня, виж, че какъв съм про. Аз ти казах, че съм про. Аре. Аз си простакс. Простакс, бе. Аз съм тук на енда. We are the champ. Тук на енда е много лесно се скача. Айде, мани се, де. Енда е най-якото нещо на света. Тук има някаква пещеричка. Тук има чест. Не. Тук мога да изгубя. Само нашите си работи. Портал! Влизай! Опа! Не съм те измамил! Аз не знаех какво е. Абе, не ми казай паролата, бе, тъп! Не ми! Сега ще измъкнем. Аре, къшкай се. Малко. Ау. Къшкай са. Не. Ох. Аз съм про, е. Да! Ти не можеш да го скочиш. Не, аз искам да си го скоча.
И цели го с лъка. Не, той е в капан. Пиу. Не. Ето тук може, да. Само да не паднем, че този мост е много изпотрошен. Трябва да се внимава, да си про. Тук има капан. Тук има капан. Това капан ли е тук? Това капан ли е? Откъде? Обичам такива, дето идват към нас. И аз идвам, ти къде си? И не ме оцели. Значи админа е в сървъра. Аре в гъбката. Огромната. Не, аре в някой друг остров. Ние тук си се разхождаме по островите. Зрители, ще паузирам да видя колко. И видях, имаме още 4 минути зрители за слава. И тъй, мисля да спирам след мъничко. И ти на мен. Да, може да не се записал гласа, но надявам се мога да се записал. И зрителя YouTube, до скоро. И това беше трети епизод. И... Добре, айде. Аре, бързо. Ще ми още няколко минути. Аре сега. И зрители на YouTube, чао, това бяхме ние и до скоро.